Ники, здрасти, мами, влизай. Очаквахте. Защо се забави от училище днес? Нямахте ли само 6 часа? Пък ти се връщаш, за едно са били 7. Айде, влизай. Влизай, защото бързам за работа. Днеска съм втора смяна. Нали не си забравил? Айде, давай. Събличай се, има обяд на масата и баща ти скоро ще се върне. Айде. Пък аз ще слизам долу. Колежката ме чака с колата, ще бързаме. Че днеска шефката щяла да идва. Някаква оперативка ще прави голямата работа и не трябва да закъснява. Айде де, влизай. Защо си още с тази шапка? И аз си свали шапката, Ники. Какво? Ники. Какво е това, бе, човек? Каква е тая рана на главата ти? То не е някаква голяма рана, ма е като жулено. Какво си правил, да не си се бил? Кой те подреди така? Замервахте се с днешни топки. Ужас. Гледай. То направо кожата ти е... Той явно в днешната топка очевидно имало камъче и ти е разранило кожата. Ники, това ако те беше ударило в окото. Сега щяхме сме в болницата, от това осъзнаваш ли го? Влизай в банята да си миеш ръцете и ще ти промия раната, защото така няма да останеш. Може нещо да се инфектира. Влизай, пък аз през това време ще се обадя на колежката. Айде, че колежката долу ме чака в колата. Айде. Ало, Ели? Ти сигурно си долу вече, пред блока. Душицо, айде да ме изчакаш още малко, много ми е неудобно. Сега ако чак толкова бързаш и се страхуваш да не закъснееш, тръгвай, ама аз тук предполагам, че до 5 минути ще сляза. До 5 минутки ще бъда долу. Тук моя син ще разправям, като се видим. Айде, ти си долу на паркинга, нали? Там ще те търся. Добре, Ели, айде до скоро. Айде, готов ли си вече? Сега, чакай, ще сложа едни ръкавици. Така, чакай. Мане. Виж, едни малки частички направо са ти се забили в кожата и с една пинцетка сега ще ги махна. Чакай така. Дигни си малко вещата, ей така. Добре, обаче това не ми харесва. Кой така те подреди? С Дани ли бяхте? С Даниел, от вашия клас. Аз и знаех, че прекалено се сближи с него. И ще се обадя на майка му, ще поговоря малко с нея, защото той си е проблемен. Ти си го знаеш, все пак в един клас сте. Но... То пък какво да я занимавам жената? Какво да й кажа? Сина ти удари моя с снежна топка. Само ще се излагам. Обаче... Чакайте, не мърдай. Болите. Какво те боли? Сега се сети, че те боли. Чакай малко. Но... чакай така. Добре. Аз сега го изчистих. Но ще се обадя на класната ти и ще й кажа да ви раздели. Не искам да стоите повече на един чин. С това момченце не искам да се изближаваш. Ако трябва, ще говори с психоложката на училището. Сигурно ще ходя да се разправям, защото баща ти винаги се дърпа от такива неща и само аз ходя да се червя, но ако трябва, ще отида, ти какво си мислиш? Аз за този Дани знам доста неприятни неща. В Viber групата родителите пишат постоянно, някой се оплаква. Щупил едно шише на едно момиче, на Милена от вашия клас. Беше скрил парите на едно друго дете. Не ги откраднал, но ги скрил. Кое е това нещо? Да,
Айде, днеска е снежната топка. Утре може и някой прозорец да щупите в училище. И после какво? Ние с баща ти ще трябва да плащаме. Няма да стане тази работа. Толкова неща правим за теб. От теб се изисква да ходиш на училище, да внимаваш и да имаш добро поведение. Но с този Дани някак се получат нещата. Да знаеш. Аз ще кажа на класната да го има предвид, защото ти си много добро дете. Част от миналото година с теб нямаха никакви проблеми в училище. И между другото ти тази година и с успеха тръгна след, ако си забелязал. Той баща ти изобщо не следи какво става в школа. Обаче аз всеки не влизам. Сега с едно реванолче ще ти промия раничката. Няма да щипе спокойно. Какъв мъж ще ставаш ти? От едно промиване на рана се страхуваш. Едно време мъжете в казарма ходиха. Нищо не знаеш. Чакай малко е така. Да. И между другото смятам малко профилактика с интернета да има. Ще те понакажа. Днеска и утре няма интернет. Никакъв Roblox, никакъв Майнкрафт. Ще си седиш, ще си пишеш. Какво като нямате домашна? Като нямате домашна, аз ще ти измисля домашна. Боже, едно време знаеш ли колко сборници по математика ми купуваше баба ти? Всяка свободна минута съм решавала задачи. Чакай сега. Ама стой, къде тръгна? Остави го телефона. Кой ти звъни? Да не е Дани. Няма да му дигаш. Няма да му дигаш, ти казах. Чакай сега, ето го реванолчето. Спокойно. Не е спирт, няма да щипе. Николай, ти къв мъж ще ставаш? Направо ме изумяваш. Чакай сега, с една марличка. Айде готово. Айде. С една марличка. И сега ще ти промия. Ето ви стана жълтичко. Еми ще те отцвети кожата. Нормално да я отцвети. Какво толкова? Реванол. Ще отцвети. Без той тук ти казах. Ще търпиш. Да, сега и наказанието ще си изтърпиш. Ще кажа на баща ти. Той след малко се връща да те държи днеска изкъсо. Няма да сядаш на лаптопа. Чакай малко, чакай. Няма да сядаш на лаптопа. Айфона в другата стая при баща ти. Айфона ще бъде в другата стая при баща ти. Ти ще си седиш в детската, ще си пишеш. Ай така, чакай, Ники. Нищо не е станало. Ей така. Добре. Аз ще ти звънна. Да знаеш, ще ти звъня днеска. Аз ще се върна към 8 вечерта. Тъкмо. Тогава трябва да си понаписал. И така. Сега раничката, сега се чудя дали да не сложа една лепенка на раничката. Имам тук едни. Ще ти сложа обаче. Не искам да я мокриш. Защото ако влизаш сега да си взимаш душ, е хубаво да е запечатана тара, да не се мокри. Пък вечерта ще махнеш лепенката. И утре на училище ще отидеш без лепенка, да? Ако искаш лепенката. Кой ще ти се смее с това, че си лепенка на челото, бе, Николай? Ти тотално изтръщявай, дете. Не, той пубертет не ти се отразява много добре, да знаеш.
гледай какви неща ми сервираш. В момента трябваше да съм на работа. Нищо чудно, всеки момент шефката да ми звънне. Не съм спряла днес. След като ти тръгна на училище, готвих, пуснах една пералня, минах с прахосмокачката и до магазина отидах. Никакво време нямах със себе си. Само един душ да си взема. Дори Фейсбука не съм си погледнала днеска. Аз съм тук като домашна прислужница. Ето една. Ето. И на всичкото отгоре чакам те, искам да си видя детето след училище. Ти се бавиш нарочно. Ти за това ли закъсня? Защото се надяваш аз да тръгна за работа и ти да дойдеш след мен, да не те види как си се подредил. Няма да се разберем така. Сега ще мируваш. Ще ти лепна ето така. Ето така. Готово. Айде. Добре. Чакай малко. Нищо не щипе. Добре бе, няма да пипам безпокойно. Аз чакай, че ми звъни. Ужас, само да не е шефката. Не, слава Богу. Елице, колежката, дето ме чака долу. Здрасти, муци. Да, готова съм. Да не ти звънна. Ужас. И какво каза тая кокошка? Оставя да си гледа работата. Миналата седмица и на мен така ми каза, обаче аз не обръщам внимание. Това е много елементарна жена. Не знам как я направиха менеджер на екипа, честно ти казвам. Толкова е елементарна, глупава, никакви обноски няма. Да, ти какво й каза? Да, добре. И тя се върза, нали? Ами да. Добре, айде слизам. Благодаря ти, Ели. Пали колата, вече идвам. Айде. Сам чу. Трябва да тръгвам. Обаче мислим. Искам днеска, като се върна, да видя да си решил 5 страници с задачи от сборника. 7 клас е, Николай. Тази година имаш матура. Че той е средата на първия срок. Какво правиш ти? Ще почнат класните, оформянето. Ти с какво ще се похвалиш? С раната тук, на челото. Няма да се разберем така. С Даниел, приятелството ти с Даниел вече беше до тук. Аз имам амбиции за теб, разбираш ли? Искам сина ми да влезе в хубава гимназия. Езикова, математическа. Какво? Ти може много неща да не искаш. Но докато живееш в тая къща и докато с баща ти правим толкова много неща за теб, ще се съобразяваш с нас. Точка. Ти ще завършиш средно образование. По-нататък, дали искаш висше или не, то си е твоя работа. Но това е. Ще учиш. Аз няма да позволя да станеш като Даниел. Да, чакай тук да прибера, че баща ти като дойде пак ще каже, че е кочина. Между другото, знаеш какво? Сега ще пиша в Viber групата на родителите на вашия клас. Ще им пиша. Да. Тя, майка му, може пак да скочи и да каже, че не било вярно, но този път няма да мине номера. Добре, Ники. Яденето е в кухнята. Даже съм ти сервирала. И сядаш да учиш. Сега ще звънна и на баща ти да те държи изкъсо. И до вечер, като се върна, ще проверим какви задачи си решава. Айде. Към детската. Бързо. Не ги нямаме такива. Айде. Кога ще ви е класната по математика? Нещо казаха ли? И как не знаеш? Ти какво правиш на училище тогава?
няма да се разберем, да знаеш. Айде, тръгвам, че Елица долу е пошторяла. Айде, мами, чао, чао.